Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажем какви висулки имаме. Първото нещо, което ще започнем, тези са много хубави цветни маниста, които с тях може да правим висулки. Ето ги, много са красиви. Може да правим маниста, може да правим гривни, каквото поискате. Ако искате да ви направим, струва само 70 стотинки. Ако искате една гривна с всякакъв ластик, Цвят. да, цвят, няма проблем. Общо всичко струва 50 стотинки. Ами това, ако искате да си направите с имена, е 70 стотинки. Такива струва 70 стотинки като тези. Да. И така, приятели, сега извинявайте. Започваме с висулките. Първото е на братовчетка ми, просто са ни разделени. Да, ето така. Да. И давай, започвай първо с така. твоите. Имам две хубави, красиви балончета, които са като кученца. Второ, суитче и то е на брой 1. След това имам едно котенце, което и то е доста много сладко. След това, както виждате, ето тук има една лилава прасковка и наред е вече на хубавите Харибота. Едно такова и те са струват различни. по 10 стотинки. Да, и това е малко 20. по-различно. Да, и затова струва 10, иначе тези струват по 10. И така, започваме Тези чупливки, една струва 10 стотинки. Това също 10 стотинки, това струва 20 стотинки. И така, хора, започваме с моите висулки. Разбира се, че не плащаме нито отделно, нито нищо, а просто подаряваме и правиме giveaway. Да. И така, имам едно кръстче. Ето го. То ще струва 20 стотинки. Имам и едно сладичко сърчице. То струва 20 също. А това това е гъбка и с бели точици. То струва 30 стотинки. А тези, значи, жълто и бяло Струва 10. Да. Ами, тези двете ще струват по 20. Така. И това е от нас. И ако искате от нашите висулки, напишете отдолу под коментарите или пишете налично, ние ще ви отговорим. Чао!